се в квартал Възраждане, където отново всичко е лесно. И ходя на работа. Слагам слушалките и отиваме на работа. Защото машината на работа е развалена. Естествено слагам максимално захар, защото така е най-вкусно. И се пускаме кафенце с мляко. Задача да отидем до автоте с 2000, защото са си раздали мозъците и сайта им се е преебал. И все пак трябва да ходим на крак да вършим услуги, защото сме отзивчиви и си направих малко реклама. Да действаме! И сега да видим какво ме е приготвил тук. Взех си много някакви техники. Някакъв клиент. Което няма. Много
оставя, брат. Влогвам. Добро. Не точно. Удобна камерка. Ми, реших ли иска да си правя влогчета? Стоя си аз такъв човек, той да прави. Кой работи вика на такова там, на това списанието? Началото заиграх даже колко ми казва. На списанията? Да, на списанията там правим. И аз даже заиграх за колко. Началото вика, не знам. И следващия момент видях, че съм аз, вика, аз ги правя. И той покава нещо, което още не съм го бърял, веж? И ми вика, за кого ми ги няма проверките? Къде я знам, докато ги няма проверките? Започна, ама лошо май ще стане. Рукото ма на души и ще иска да ма хвани. Оститето мускът не ръгадните бъркани. Усетих, че весе в ареста, дълго ще остане. Започна, ама лошо май ще стане. Рукото ма на души и ще иска да ма хвани. Оститето мускът не ръгадните бъркани. Усетих, че весе в ареста, дълго ще остане. Предържули спяло, бяло, това е кът за начало. Тренирай здраво за тяло, щот гониш малко наляво. Мъж си сивен ранкало, количка и на метал. Мерседеса е бял. Отиваме към Инканто да видим сега ще му се обади. И като цяло това е след малко. It's getting stronger and stronger, and when I get that feeling,